А ние атака от страна на Калугер. Три, Калугер, Керингам. И така си. Ако изменим за Жребец Крейг, неговият треньор, майстор на спорта Жеко Василев и жокея Исмаил Ниязиев. Петролиците няма от Керчи Голмея. Произведено и собствено за Кружол Сабио. Първо жокея Иван Иванов. Трансфериал майстора на спорта Жеко Василев. Четвърт стати номер са бил Мистерия. Кистенява от Ралю Писелга. Произведено и собствено за Кружол Сабио Шумен. Жокей. Стоян Петров. Треньор майстор на спорта Николай Енчев. Пети стартен номер. Купила Грега. И стартен номер. Купила Диаграма. Стартен Дален. Боли Кобила Дяволско щастие. След нея Кобила Грига. Все още отпред е Дяволско щастие. Втора. Грига. Трета е Силовка. Дяволско щастие и Грига са отпред. Силовка все още на трето място. Четвърта купила Мистерия. Все още отпред е с купилите Дяволско щастие и Грега. Дяволско щастие има малка преднина. 1000 метра до чинче. Трета е Целувка, четвърта е Мистерия. Купилите започнаха в момента атака от страна на Кобила Грега. Грега е дял от статия вече са на клиничната права. Грега от външна страна. Двете кубили са, не мога да определя кое е по-напред, но с носка ще ли върват. Ти на първи. Не, ти засичаш на трети. Тя засича на първи и втори. А те са на да, аз това си не съм засичал. Трета, атака от страна на Мистерия. Три, вече кубила Мистерия отпред. Мистерия, Грега, Кангалия. Мистерия, Грега. Кангалия, понем, главата на трепотка от 2000 метра, 3 годишни кобили от четвърта на английска рода. На първо място, кобила Кангалия, от Керчи Голомея, треньор майстор на спорта Жеко Василев, жокей Иван Иванов. Време е 2 минути 10,6 секунди. На второ място, кобила Грега, от Герол Тидиарга, с треньор майстор на спорта Николай Енчев и жокей Джевджет Ахмедов, с време 2 минути 10,07 секунди. На трето място, кобила Целувка, от Цилиндри Емисия, с треньор Георги Йорданов и жокей Велиев, с време 2 минути 17 секунди и 3 десети. Призова талента и поздравления от доцента по конелъство господин Добри Добрев, на треньора Жеко Василев, жокея Иван Иванов. Я не знаю, что это.
За първо място се класира Жребек, Голденски, Мусаляно и колегия, Сърбики Иван Иванов и тренера времето на спорта Жребек Василев. Времето на първия дървен за 46,6 секунди. За второ място Жребек, Планка, установени граватея, за шокей, Катан Галин и тренера Георги Иванов. Времето на втория 1 минута 45,6 секунди. На трето място Побила Десислава, от Кил Кисилова, за шокей Борислав Иванов и тренер Георги Йорданов. Времето на третия е 1 минута 46,4 секунди. Призва талента и поздравления на шокея и тренера ще поднесе главния експерт по фокусна възраст към Националната селекция репродукция в Шовзлъст, господин Димитър Вичев. Thank you.
Снимай,